Добра среща, ценители! Днес предложението ми е за рошав сладкиш с ванилов крем. Започвам приготвянето на блата, като разбивам яйца с захар, докато станат на крем. След това сипвам олио. Трябва да добавя и прясно мляко. Слагам какао, може и не подсладено, и ваниля. Разбърквам добре. Сега е време да се сложи и брашно. Точната рецепта ще видите в описанието. След като разбия брашното, слагам щипка сол. Това е тънкост за всеки сладкиш. След като и брашното се смеси добре, идва ред и на останалите процеси. Слагам бакпулвер. И след бакпулвера трябва да разбъркам отново добре сместа. Така всичко това слагам в тавичка с големина 20 см с хартия за печене и слагам в затоплена на 180 градуса фурна за около 20 минути. А през това време кремът е от най-лесните с готов пудинг. Само смесвам според указанията прясно мляко с готовия пудинг с ваниля и виждат изпечения и охладен блат. Тук тънкостта е да се извадят ето такива топченца. Защо? За да може като ги напълня с крема, сладкиша да го поеме и да стане нещо като крем пита. Обаче не точно. Затова с пръстен изваждам ето такива цилиндърчета. Виждате как трябва да изглежда. Може и с ножче, може и с капачка, без значение. И готовия пудинг крем с ваниля изсипвам. След 1-2 часа имате чуден сладкиш. А какво правим с изрязаните цилиндърчета? Ето така ги натрушавам, за да се получи името рошав сладкиш. Чудно вкусен за лятото! Добър апетит!